Във Враца има два паметника на Васил Левски. Те се намират на площад Левски пред сувенирната палата в града. Преди няколко седмици е направен оглед на тяхното състояние. Оказва се, че и двата са в не особено добро състояние, особено паметника на площад Левски беше доста замърсен. Особено този паметник на площад Левски беше и корозирал, така че за него предприеме действия за освежаване на този паметник. Буквите на релефа ще бъдат възстановени отново, градинката ще бъде освежена, както и паметника пред сувенирната плата също ще бъде освежена градинката и паметника ще бъде подготвен за почита, която в неделя трябва да отдадем всички на великия българин. Хората, живеещи в близост до паметника на Васил Левски, намиращ се на едноименният площад в града, изразиха мнение, че с поддръжката на монументите и пространствата около тях трябва да се заемем дори и ние като граждани. Как ви се струва състоянието на този паметник, който е до дома ви? Миналата година, нали, беше, го нямаше, да го направиха и така имаше, нали, украси, но то миналата година нямаше снег. Поддържа ли се достатъчно добре според вас? Когато ти от социалните, от това, от борсата минат и изчистят, кой ще поддържа друг? Не съм видела, нали, така да се поддържа както трябва. А какво трябва да се направи? Гледаме, има градинка, може би да бъде благородена. Тук, нали, тук е зеленина, нали, като рай град седначе, но трябва да има си и цветя, нали, и всичко си зависи от нас, българите. Какво трябва да се предприеме според вас сега, дни преди честването? Значи, просто сега тук малко хората се отнасят небрежно, въргат харти и това, което е непристойно, видите ли. Ходят децата, тичат, играят из тревните площи, нали, просто да са озеленили, да са такова, нали, където е озеленено, да го, нали, сега имат разни косачки, да се почистват, тревата да не израства на високо. Отбелязването на 144-та годишнина от гибелта на апостола на свободата Васил Левски ще започне на 19 февруари от 10.30 часа с панахида в храм Свето Възнесение. След това от 11 пред паметника на апостола в центъра на Враца стихове за дякона ще рецитират ученици от основно училище Васил Левски Враца. А за живота и делото на Левски ще разкаже Красимир Григоров, уредник в регионалният исторически музей. Пред паметника ще бъдат поднесени венци и цветя.